Генетично ли се предава страстта към музицирането и музиката или се възпитава? При вас как се получи? Според мен има някои неща, които се предават генетично, други не. Има двата варианта. Единият е с Бах семейството, които има много музиканти. Другия е примерно с Бърнстайн семейство, което той е първият музикант в семейството и пак е много добър. Така че има и двата модела съществуват. Вие сте от музикантска фамилия? Аз съм от музикантска семейство. Баща ми е цигулар и така нататък. Брат музикант, братовчеди музикант и леля музикант. Кога започнахте да свирите? Почнал съм да свиря на цигулка на 5 години. 5 годишна възраст. Тъкмо на време. Вие по образование сте и цигулар и диригент. Какво се случи с цигулката, като че ли дирижирането я измести? Повече 95 до 99% от времето ми в момента е сега с дирижиране, но продължавам да свира. Имам изяви като цигулар, но много по-рядко. Добър вечер. Аз съм Максим Ашкенази. Това е младежки оркестър на Pacific Symphony. И сега да поговорим за турнето на Младежкия симфоничен оркестър Пасифик. То е първото турне на този оркестър и именно в България. Каква е програмата на турнето? Какъв е репертуара, който ще представите? За първи път излизаме в чужбина от Оранж Каунти, се казва от местото, откъдето идваме, и всичко почна с една мечта, която аз имах, като станах музикален директор на този оркестър. Исках да отидем на турне някъде, защото това е много важно за оркестрите. И другото нещо беше, исках да дойдем в България, за да им покажа моята страна, откъдето идвам. И лека по лека, за 2,5 години, успяхме да осъществиме тая мечта и до вечера е кулминацията. Първия концерт, като нашата програма за България е в София имаме концерт, Пловдив и Варна на 3 места, като програмата се състои от композитори български,
и американски композитори. Ленар Пърнстайн Слава, след това имаме от Петко Стайнов Ръченица. Руските композитори са представени от Чайковски с Лебедово езеро. И от Гершуин свириме Порги и Бес, сюитата. Каква е средната възраст на оркестъра? Въобще разкажете малко повече как се формира. Той е част от образователната програма на Симфоничен оркестър Пасифик. Така, това е част от образователната програма. Тя е огромна образователна, като аз съм свързан с много различни звена на тая програма, като с професионалния оркестър. Значи има два оркестъра. Един е професионален, а другия е младежки оркестър. Вие сте помощник, диригент на професионалния оркестър. С професионалния оркестър аз дирижирам някъде към 20 концерта, като 15 от тях са направени специално на два модела. Един е образователни за родители и деца, а другия модел е за деца направо да идват от училищата. Значи, през моите ръце минат към 25 000 човека на година деца в тая програма. Освен това имаме духов ансамбъл и освен това имаме и съвсем млад струнен ансамбъл. И това е както се казва, перлата в короната на цялата организация е младежки оркестър.
Какво ви носи работата с младите хора? Това е, може би, една от най-приятните части от моята работа като музикант е с младите хора, защото те имат непокварената енергия и чистота. Всичко, което правиме заедно, вероятно за първи път го правят. Така че това е една ненаписана книга, на която за първи път аз имам възможност да отдам моите чувства и да им помогна и моята любов към музиката да им предам. Така че, както и да си го говорим, каквото и да си казваме, това е най-отговорната част от моята кариера. Казвате, че чувствате като своя мисия популяризирането на българската класическа музика. Възможно ли е това да се случи? Може би ни липсва самочувствие да се съпоставяме с световните образци. Не само е възможност, но и се случва. Значи аз го правя това съвсем редовно вече в Америка. Почти на всеки концерт се опитвам да има част българска музика. Нашите композитори, класическите, има шедьоври, които са от световно ниво и просто като малка страна не сме имали възможност да излезат на големите сцени. Ето, сега се опитвам и го правя. Което пак е нещо много важно за мен и е длъжност моя. И освен това ми е много приятно. Какъв е предпочитания от вас репертуар? Вас ви провокират съвременните композитори като цяло? Обичам съвременни композитори, както и обичам и старите романтични, класически, предкласика, барок и така нататък. За сега не съм установил определен вид музика, с който само с нея да се занимавам, но определено ме влечат произведенията на Малер, Брукнер, Бърнстайн и по-новите вече, като минеме към Стравински. Те не са по-нови, по-друг вид. Стравински и Прокофиев напоследък почва да ми става един от най-любимите композитори.
Разкажете ни за вашия експериментален проект, фестивала Fortissimo Fest. Проектът миналата година, септември, мина с невероятен успех сред зрителите и медиите. За мен също беше много важен момент за мене. Мина много добре. И сега новината е, че Фондация Америка за България е решила ние да продължаваме да сме акцента или най-важното им събитие. Чудесно, това е ваша сбъдната мечта, този фестивал. Определено. Този фестивал е изцяло рожба на моите творения и моите мисли и мечти и чувства. Вие имате квалификация на професионален пилот. Къде се срещат музиката и полета, летежа? Корекция, не е професионална книжката, аматьорска книжката, но... Прочетах, че е професионална и се учудих. Имам за самолет, то се казва Private Pilot, той в България така се казва, PP, за самолет и хеликоптер. Мога и двете да лета. Това е детска мечта, която се сбъдва на 18 години, когато почвам да лета с парапланери. Скачал съм с парашути в Божурище и след това вече минавам към самолети. Самолети и хеликоптери. И сега даже преди да тръгна предишната седмица за България, ходих да лета и на двете. Летях на самолет и отивам на другата страна на летището и летя с хеликоптер. Голям кеф е и определено ти дава същото чувство, което музиката ти дава, едно освобождаване от житейските проблеми. Щастлив човек ли се чувствате? Аз се чувствам определено щастлив, но всеки има проблеми. И най-щастливият човек, черното и бялото в живота на човека са абсолютно балансирани. Така че, който и да си, където и да си, проблемите винаги са равни на щастливите моменти. Живеете в къщичка в Южна Калифорния, на брега на Тихия океан. Така ли си презареждате батерията с близостта до морската шир? Определено. Тя е океанска. Това е Тихия океан и определено много ми харесва да живея там, в малката барачка, къщичка.
той е като селце, част от Ориндж Каунти, първият град на Ориндж Каунти и е едно от най-старите места там и съм много щастлив за сега там. Какво искате да постигнете? За какво мечтаете? Мечтата ми е да направя класическата музика да докосне колкото се може повече хора и колкото може повече души и сърца през моя живот.